Здравейте, приятели! Днес сме на гости на един парк, който се намира в град Стамбулийски. Сравнително нов е, открит е преди около един месец и искам да ви кажа, че тук местната управа се е справила страхотно. На една огромна площ, не искам да изпадам в някакви точни декари, но доста голяма площ, е направен въжен парк, в който има толкова много пространство, че може да се поберат стотици деца и това нещо да не прави голямо впечатление на околните. В парка има както много люлки, пейки, катерушки, така има и доста места, които човек може да използва като свободни пространства и да направи питник със семейството си. Има голям плац, на който децата карат колела, тротинетки и всякакви други превозни средства. Общо взето, останах очарован, че в едно толкова сравнително малко населено място може да има изграден такъв парк. Нямам претенции, че съм обиколил цялата държава и всички паркове в държавата, но трябва да ви кажа, че това място е страхотно и бих казал, че е един от най-хубавите паркове, които съм виждал въобще в страната. С децата ми прекарахме около 2-3 часа в парка и бих казал, че нито един път не повторихме нещо, което сме се качвали преди това. Мястото е страхотно и го препоръчвам на всяко едно семейство с деца, а и без да го посети. Има какво да видите. Този парк доказва, че държавата не е Пловдив, София, Варна, Бургас и още 2-3 града и че всеки един кмет или община, която има желание, може да развие страхотни инициативи и да направи така, че младите хора да се чувстват добре в родното си място. Дано този пример бъде последван и от много други общини. Поздравления от мен за направения парк!